Ай, че аз се изнервих, натисна в копчето, прекратих. Господа, в момента сме в село Домлян и почистеното сметище от кой е почистено? От кмета. Няма да е почистено от мене. И така е почистено. Натикано е в дерето. Изринато го е. Ето така. И всичкото е заровено в реката. Тук бутилки, дюшеци. Вие сте интелигентни хора и се чуда дали заслужавате такова отношение от хората, на които им плащате заплатите. Помислете си. Ето, гледай, каква е красота. Чакай, тук ще мина да го снимам още по-хубаво. Его, майко, май. Заслужавате ли подобно отношение от хората, на които им плащате заплатите?